Аз се усещам сама какво ми е. И мисля, че ще усета даже кога ще умра. Как бе? И много хубаво ще бъде. А мен не ме е страх от смъртта. Сериозно ли говориш? Да, знаеш ли защо? Защо? Защото съм вече на години. А по-рано? По-рано беше ме страх. До коя година те беше страх? Докъм 70 години ти ме беше страх. Нитка. Сериозно ли? И какво стана? След 70 години започнах полека да приемам, че има смърт и че тя е неизбежна и че ще ми се случи на мене. А пък сега, като станах на 90, да ти кажа право, по някой път я очаквам. Малко ми е неприятно, че ще ме набутат в земята. Аз много мръда черви и жаби, някои такива да не кълтат на клопа там. Кремация, бе? А? Страх ме от кремация. Защо? Знаеш какво? Аз не съм религиозна. И не съм била никога и от дете не съм. Знам. Говорили сме за това. Този въпрос сме говорили. И сега имам някакъв страх, че може би нищо няма да остане от мен. Тоест духа ми и той да не изгори. Да. Ако нещо остава от съзнанието ти, което също съмнявам. Ама ти си права, има една теория, че на 40-тия ден се отделя. А, точно това. Душата и духът ли? И като те изгорят на третия, какво става? Нищо. Е, там ме е страх. Че може би онова, което, ако остане нещо да витае някъде, някакво съзнание, което може би чрез което аз ще усещам цялата Вселена. Да. Да знам как ще бъде. То ще е много сложно. За да не се е обадил никой, значи или няма нищо, или има нещо много сложно. Което... Или пет пари не дават за нас. Много високо. Ако, понеже говори за обаждане, някой да се обади. Никой. Кой би искал да ти се обади? Нейчо. Нейчо. Да. Ах, това е много интересно. Не казваш татко си, а Нейчо. Само Нейчо. Виж, аз татко си обичах страшно много. И го имам тук в душата си, го носа винаги. Но за мен Нейчо беше... Това е последният мъж мой. Мъж. Говоря като мъж. Да, разбрах. Аз не бях съвсем стара. Аз бях 50 годишна, когато останах вдовица. Така че други на моята възраст след това се жениха. Не съм имала близост с мъж. Какво значи това? Значи много силна връзка. Много силна обич. Между мъжа и жената, освен любовта, влюбеността, леглото и така нататък, трябва да има и обич. Една обич, която е по-силна от всичко друго. Тя даже не може да се разкаже за нея, не може да се опише, но тя се усеща. А ти казваш, искаш да ти се обади Нейчо. Много. Чакаш ли го това? И още го чакам. Да. И какво би трябвало да ти каже? Какво би искала да ти каже? Че още ме обича. Абе, това е голяма любов. Пойде. Голяма. Наистина много голяма. Това ти... Не съм очаквала, че на... Защото аз дърта се ожених. На 36 години се ожених за него. И такава една като първа любов беше. Понеже той носеше в себе си нещо много особено. Аз съм ти казала и друг път, у него липсваше делничност. Не, аз не казвам какво ще едем. Разбира се, той обича да еде. Като всеки. Това не значи, да, че не е делничен. Да. Една делничност, която, да кажем, ако трябваше да изпаднем и да живеем в колиба, и в колиба ще се обичаме, и в колиба ще живеем добре. Той ли ти го внуши това, или ти му го внуши? Двамата. Еднакво мислехме. Еднакво мислехме по този въпрос. Аз не съм купнела, мечтала за богати мъже, да ме издържат, да ме гледат, да ме туалети да ми правят. Понеже си ги имала.
Имала съм ги още от дете. Да. Това е верно. Може би и за това. Да бъдем точни. Може и за това да е. Това ми беше чуждо. Не чуждо. Обичах хубавите работи, но не това ми е било целта. Целта ми е по-духовна, да, винаги била. Да. И именно това духовно намерих, тази духовна, силно духовна връзка намерих при Нейчо. Когато се усети вече, че си станала актриса, коя беше най-възрастната артистка, която по това време беше още на сцената? Петя Герганова. Колко годишна беше? Към 80. И ти се виждаш и възрастна? Ама тя вече не играеш. Само, че тях не ги пенсионираха. Да. Уважаваха ги някакси. Имах си... Те в Народния театър много по-големи заплати, много повече уважение. На ум не минаваше никому отгоре да махне Петя, да махне Зорка, да, да бъдат пенсионирани. Но, но ти тогава беше... На колко беше? 50. 50, да. Как гледаше на една такава възрастна актриса? Аз ги уважавах много тези жени. Ами как гледах? Виж сега, Питам те, защото ти надмина тази възраст. Да, надминах я. Тогава да не бидеш... Не, мислех, че те могат, но не им даваха работа. И на тях. Така малко бяха във ъгъла, като работа. За работа. Младите амнаха всичко. Добре, добре. Твоето обаче, кой може да го амне, да те питам пък аз? Който може. Ама не може. И па аз мога. Да. Искам да кажа, няма така... Не обичам да се хваля, нали знаеш? Няма такава заплаха. Ама усещам, че мога. Можеш бе. Няма такава заплаха за тебе. Кажи ми, колко километра си минала само тази седмица? Колко километра какво? Да. Път. Хойкаш непрекъснато. О, то не знам, аз на километри не мога да го премеря, но много. Много. Много, много, много. Аз само на сцената, нашата сцена е само колко километра съм минала. Моите хора много се зарадваха и много харесаха, като те кръстихме халата на смеха, халата на смеха, халата на смеха. Така ли ме кръстихте? Да, обаче да не си се обидела. Хубаво, нали? Напротив, там ме се зарадвах. Да. Ама ти си и халата на пътуването. Нали съм и такова? Нали ме наричат и стихийно бедствие? Да. Това са моите епитети и аз им се радвам. Аз не искам да бъда миличка, сладка, както едно време артистките. Трябва да бъдеш сладка на сцената. Някой казвал ли ти го на тебе? На мен никой не е посмял да ми го каже, защото значи никога не съм се старала да бъда сладка. Първо, аз започнах с силно характерни роли. Ми баба Гицка бях съвсем млада, като изиграх. Малко сложно ще еш да си сладка. В тая роля малко трудно ще еш да си сладка. Гледам сега някой, като ги правят, тъй как се правят. Ти що гледаш театър? Не трябва да гледаш. Не гледам. Не гледам, защото не виждам. Едва ги виждам. Седам на първия ред. Когато е по-светличко на сцената, виждам. А когато е много тъмно, както сега е така по-модерничко, да ли се вижда? Сенки виждам, да по-добре да не виждам. Ние се видяхме последния път в студиото на 20 март 2005-та. Да. Да, ти беше смут. Да, беше страхотна работа. Наистина Стояна беше много хубаво. Муки и Шантовата и майка Стояна или Стояна? Има, Муки ти праща много здраве. Благодаря. И вика, кажи му да ме вика пак. Ще извикам на всякица. Ето, нека да гледа, да знае, че съм ти казала. Да, добре. Та няма да ми вярва. Иначе тя има чайне. Но и тя не умее да се врежда. Аз се чуда, аз как стигнах до това да режи. Ти талант... Аз не съм се молила на никого. Талантът го имаш за нищо. Е, колкото... Не, не го имам за нищо. Е, тогава отговора не е... Ама, Кемо, знаеш ли колко хора с талант отидоха и ги няма... Кажи ми един пример. За кого съжаляваш? Актриса или актьор? Талантлив и не може да стане? Абе, не мога да те кажа кажи, сега. Кажи. Не ми идва, но даже и персонално да не мога да ти кажа, лично да не мога да ти кажа, има такива случаи. С мен една с малко ще да стане така, например. Кога? В началото много ме мразеше Филип. Да. Много и гледаше да ме унищожи. Всячески.
А пък на мен малко ми трябва. Аз, виж, аз минавам за намана такава, ама не съм. Аз съм прекалено чувствителна. И се радвам, че съм такава, защото... Е, ти го криеш с намаханост. Аз го крия с намаханост, точно така. Аз съм тънко чувствителна, знаеш, много чувствителна. Ти знаеш ли, че много работи криеш? Ти, например, криеш, че си аристократка, че си грамотна. Не, аз не... В какъв смисъл да крия? Аз не съм го крила след девети. Не, съм... не, бе, прави си... Не, в този смисъл да. Или в другия? Не, в този. Духовен аристократ. Духовен, да. Не крия. Аз знам, че съм такава. Но къде не, да го бие? Барабан ли да бие? Не, ама играеш актрисата на народа. А те мислят, че това е... Да. А? Да. Познах ли? Това не ме смущава. Защото аз това най-го мога. Аз от малка гледах точно тая страна на света. На хората. Дружех с такива по-простички деца. Майка ми много протестираше, баща ми не. И каже, нека. Там. Да там види. Е интересно. Да види. Да види. Но аз мога и графиня да играя, и кралица мога да играя, ако искам. Не ми е тежко, не ми е чуждо. Но така ми се случи и този театър, в който работя. Той е, нали, такъв комедиен, по-характерен. Ролите по-такива, но съм играла и други роли. И драматични. И даже без да се хваля, съм разплаквала хората долу. Но да ги разплаквам на всяко представление не бих искала. Да. Не. За мен смеха е по-високо качество. Хумора е голяма работа. По-голямо изкуство. По-голямо изкуство. Той се пише мъчно и се играе мъчно. Той, ако нямаш дарба вътрешна, не можеш да го правиш. Правиш го изкуствено. А трябва ли да си добър човек, за да можеш да го правиш? За да бъдеш артист ли, глупости? Не, не, не. Не, не, не. Не. Колко лоши познавам, после добри артисти. После ми ги кажи. А, няма да ти ги кажа. После, после. А, на охота после мога да ти ги кажа. С кого беше най-свирепа през годините? Аз имам един отговор със себе си, ама може да не съм прав. Ме, той е същия, ме не дей го казва. Тега ли? Свирепа бях, защото оттам към моя страна имаше много, с много хитрост се действаше към мен. Много тънко, много хитро, много така плъзгащо се. Перфидно. Перфидно. Баш на тебе тия номера. Стигаше ме и не можеш да го докажеш, али? Което е най-страшното. Усещаш го? Какво друго не можеш да докажеш, бе? Доверяваш ли се на инстинкта си все още? Най-вече. Аз имам страшен инстинкт. Аз не се лъжа в хората. Първият миг ми е достатъчен. Колко души са те разочаровали? Как не се лъжиш? Бе, я. Разочаровали сме. Въпреки всичко, не мога да кажа, че съм 100% така точна в инстинкта, в инстинкта си. Но... Разочаровала съм се, а някой път съм се и лъгала. Да кажем, помислила съм някого за лош, па той да е за добър. И в такива случаи винаги съм се извинявала. Аз не се срамувам да се извиня. Не е падение, не е да паднеш долу да... Кой е твой човек от по-младите? От по-младите? Да. Аз преди всичко дружа с по-младите. Да, ама кой е... Сега ще ти кажа. От младите актриси, артистки, аз не обичам думата актриса. Тя по отде дойде с тази дума? Отде дойде тази дума? Актриса. Актрис. От акт. От акт. От, значи всъщност те извършват някакво действие. Не го обяснявам. Арс е изкуство. Изкуство. Затова обичам артистка. Да, защото в основата стои арс. После ще ми кажи за акта. Акта е действие. Тоест изпълнител. Да, изпълнител. Актрисата. Да. Кажи... А много наши артистки... Мисля, че актриса, то звучи така по... Интелектуално. Да. И... Марлена Дитрих. Марлена Дитрих, актриса. Абе, ти от тези много големите западни... Аз Марлена Дитрих не съм много признавала за голяма актриса. Грета Гърбо? Да. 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 Тя има едно, особено присъствие. Тя... Сигур... Аз съм и чела така, любопитна ми е била. Аз не се занимавам с техните биографии, те не ме интересуват повечето от тях.
Но тези, които са ме заразили, една от тях е била тя. В началото аз викам, айде тая и тя, като другите. Когато вникнах, видях, че тая жена носи нещо в себе си. И видях в биографията как връзката е с баща е, как те са обичали, когато вали дъжд, когато по стъклата капките падат, какво е минавало през ума им, на Грета Гарбо преди всичко. Да. И от тук аз разбрах, че тя е сложен човек. Да. Дерни работи, но те са важни. Видях, че тя е не съвсем обикновен. После тя не е обичала да се показва пред хората. Тя е била винаги доста самотна. Странно. Самотният човек е пълен вътре. По-пълен, отколкото този, колко аз мисля, компании. Мисля, че и Жана Моро харесваше. Същата е. Същата е. После тази Мерил Стрип. Да. Тя е много интересна. Виждаше колко е умна. Тя, например, също тя си гледа семейството, мъжа, децата. И играе също е великолепно. Без заправина. Да, има най-много Оскари. Звезда. Има си ги. Да. И си ги има с право. Понеже говорихме за инстинкта, кога ходи за последен път на врачка? Не те разбрах. Кога ходи за последен път на врачка? Понеже говорим... А, на врачка? Да. Да. Много ходех на врачки. Знам, бе, ама... А, особено не знам как да караше. Да си мие лицето с една вода. Дето има една сребърна звезда вътре, пе тя беше направена. Кога да ми глупости? Защо? Защо? За да ти познай по-лесно. Бях влюбена в това. Аз бях влюбена в един голям художник. Ага. Който беше колкото баща ми. И баща ми се чуди, защо когато ходеше в Цар Освободител, се исках да седнем на неговата маса. Да. Той не можеше да разбере моя баща това нещо. Разбрали, в крайна сметка? Не, не, не можа да разбере, защото всичко се разпадна. Чакай да сменя малко темата. Чия съдба те плаши? Посредствеността. Не, имам предвид конкретна съдба. Като гледаш така... Човешка съдба. Да, човешка. Ме плаши ли? Да. Или жаля хора такива? Едно от двете. Ами виж сега, аз мога да ти дам за пример баща си. Той беше много талантлив човек. Но неговата болест, този тумор в мозъка, ние се почудихме, защо той беше започнал блестящо. Пиесите му се играеха, харесваха се. Разбира се, в много ранен период, сега го наричат предкласик. Това е верно. И наивитет вътре може би е имало, но той предвещаваше голяма кариера в хубавия смисъл. И се чудихме, защо спря да пише. Един ден аз много плахо го попитах, като защо спря да пишеш? Не мога. Нищо не ми иде. Нищо. Писането не е нищо. То ако дойде тук, аз ще го построя веднага. То тук се построява, а тук вече се излага. Не мога. Става нещо с мен. А то какво? Този тумор години наред го е мъчил и е притискал тук. Казва се турското седло. Да. Най-напред усъпя. С облъчване е прогледна. Но това си отиде. Лекарите казаха, той не си отива от тумора, той си отива от лъчева болест. Но както го обичах, аз съм се смяла на неговото, както е умрял. Защото дойде една на Борис Пожаров. Чува ли си за Борис Пожаров? Да, да, и? Най-големи, един от най-големите артисти в Народния театър. И? И дойде жена му, 85 годишна, старица вече. Застана над ковчега на баща ми и рече, господин Мотапов, като идеш сега при Борис Пожаров, ще кажа, ще му кажеш, че съм уверена. Никой изневери. Момента не. И как поискаш ти в момента на 85 години. Да. И кожаното пълто от къщи до гробищата. Да. И ти за самото погребение. Нас, то беше вкъщи, баща ми беше вкъщи в ковчег. Когато аз се изсмях като луда, до мен е Илияна Симова, моя първа приятелка беше. Ма срита, викам, стигам аз мей за и ти. Смешно е. Баща ми имаше чувство за хумор и той се радва в момента, ако има нещо. Казах ти, истина ти, болката ми е там, защото можеш да израсне много, той изгъсна рано. Много рано. Какво не разбраха за тебе хората? Не разбраха коя съм. А, сега ти... Не разбраха, повечето хора не.
скоро Рангел Вълчанов е прочел книгата ми. Срещна ме на улицата и ми каза: поздравявам те, толкова ти е хубава книгата. И имам един грях към тебе. Не знаех, че си такава. Никога не са ме викали за нещо, което в Прага ме повикаха да играе една страшна роля в Терезин, една еврейка. Но син Грубешлив ме преби от бой и те прибра. И не ми позволи да се снима. Там съдбата ми ще бъде друга. Там ме разбраха веднага. Страхотна си! Аз ли бе? Възхищавам ти се. Не думай. Изглежда все по-млада, все по-наперена. Нямаш умора. Не те лъжа. Всеки път откривам нещо ново и ново. Така. А така е. И не знам, така трябва да е. И аз те обичам тебе много. Добре, айде. Край време. Айде, ми обичам. Благодаря ти. Всичко хубаво. Благодаря.